Въпреки че все още не е навършил 30, Росен вече има сериозен бизнес и е убеден, че е срещнал жената на живота си. Той е строителен предприемач и като свой най-голям недостатък изтъква, че е много богат. Аз знам, че му обича. И доста се грижи за мен. Даже ме поставя мен на първо място преди себе си. Но за сметка на това страшно ме дразни, като ми кажеш утре ще направя езито. Никой не може да накара да направиш нещо, което не желаеш. Ти мога да ме накараш, защото постоянно ме караш да ти обещам нещо и аз затова ти казвам утре, окей. Да, бе. Не съм те карала да обещаваш нищо. Ма не, сериозно, така изкараш се едно, аз съм някаква манипулатора. Цвети е танцорка в известен столичен клуб. Завършила е семестриално телекомуникации в МЕИ и подготвя дипломната си работа. Цвети е моето момиче, което супер много обичам и много млади хора искат да бъдат влюбени. Аз постоянно съм влюбен. Ето, Цвети и Росен бяха подложени на изпитанието да покажат доколко са се опознали за времето, в което са заедно. Не знам, но тя не ме е опознала въобще, да видиш ли? Стана ми малко кофти, наистина. Стана ми тъпо, защото наистина съм егоист. О, ти не ме познаваш. Силните емоции съпътстват връзката на Росен и Цвети от самото и начало. Запознават се на рожден ден на обща позната. За Росен това е любов от пръв поглед. Протекоха някакви флуиди. Беше много интересно, когато седяхме двамата в колата. Аз се питах какво ще правим сега и тя ми каза да си вземем вино и да ходим вкъщи. И стана много интересно. Вярно ли стана, кажи честно? Стана много интересно. Прекарахме 2-3 дни в леглото, приказки и... Ти забрави си тръгнеш. Получи ли се нещо? Много забавно беше. Как разказваш тази история? Направо разкошно я разказваш. Какво? Най-критичният момент във връзката на Цвети и Росен идва миналото лято, когато битовите скандали взимат връх и той започва мимолетна морска афера. Защото почнахме да се караме и бях казал, то сигурно свършва тази връзка и затова... Аз го преживях вече. Така или иначе ще остана с мене. Мъжете са такива, изневеряват. Аз си осъзнах грешката, пък и тя ми прости и стана готвено, разбираш ли? Това доказа, че се обичаме. След много скандали, бурна любов и тежки изпитания в миналото, сега Росен има амбициозен план за бъдещето. Искам да си имам деца вече, такива неща, готино ми, разбираш. Искам да се впусна в тия неща, така. Искам да си гледам децата, докато съм млад. Да се ожена, не знам. Да имам дете от него. Имам опасения за начина му на възпитание, затова първо искам да пробвам с куче. Дали противоположностите се привличат? Дали Цвети и Росен са намерили своята половинка? Това ще разкрие островът на изкушението. Ние сме в един етап от връзката ни, в който трябва да вземем някакви сериозни решения. Аз за себе си съм убеден, но искам да видя дали и тя иска да бъде с мен. Доста се колебая. На моменти ми е супер яко, изкарвам си жестоко. Мен още ми се преобръща стомах, като го видя. Но на моменти, когато започне да ме вбесява или да ме лъже и да прави някакви такива гадости, и си мисля, че може и да има нещо друго. Искам да направя сравнение. Ани, в първата двойка при Антоанета и Александър видяхме една жена, която привидно дава страхотна свобода на своя мъж. При втората, при Росен и Цветанка, виждаме нещо съвсем различно. Младо момиче, което е стъпило на врата на своя мъж и не му дава да мръдне на никъде. Така ли? Това е класическа ситуация. Това, което мъжът постига със сила, жената постига с красота. Това е магията, пред която мъжете действително онемяват. И тъй като Цветанка е много красива, тя има едни невероятни движения, все пак танца е нейната сила, съвсем естествено тя използва това, за да затвърди позициите си в двойката. И въпреки това се оказва, че не тя, а Росен е този, който е изневерил, въпреки че в крайна сметка той е по-влюбен от двамата. Това ли е проблема на тази двойка? Проблема на тази двойка е един много класически съвременен проблем на много, че ще дойдат тук, че се отказват, защото, доколкото се спомням, дори Росен буквално беше казал, ние постоянно се караме. Как ще дойдеме там?
Значи, през цялото време от това, което ти ми казваш, аз оставам с впечатлението, че тези двама души не са един за друг. Какво е твоето мнение? За мен те много са един за друг. И ако се огледаш около себе си, ще видиш, че е пълно с хора, които познаваш и са се разминали с най-подходящите за тях по простата причина, че не са могли да си кажат всичко това, което са имали. Това е проблема на Росен и на Цвети. Като на много млади хора, това, че не могат да говорят помежду си. Оказва се, че те идват просто изплашени тук, при нас. Добре, ако те решат проблема си, ще си тръгнат ли по-влюбени от острова на изкушение? Убедена съм, че ако те се научат да говорят помежду си, ще постигнат наистина една щастлива връзка. Те са изплашени. Така е. И вие самите ще го видите. Аз очаквам да са през цялото време такива. Защото те трудно разчитат поведението си, а като не се и виждат, съвсем ще се притеснат от това, че не знаят какво става с другия. Според теб, кой от тях двамата първи би могъл да сгреши? Този, който първи ще се изплаши и ще се опита да намери сигурност и да си докаже, че все още е привлекателен в контакт с някой друг. Биха го направили от несигурност, от съмнения, от страх в най-голяма доза. От това, което ми казваш, наистина с голямо нетърпение ще чакам да видим какво ще се случи между тези две двойки, когато дойдат утре вече тук при нас. Нека сега да видим какво е положението при двойка номер 3. За себе си Филип казва, че живее на ръба. Обича моторите, колите и високите скорости. Няма постоянна работа. Мрази да спазва работно време и да има шеф. За да попълни семейния бюджет, участва като манекен в ревюта. Снима се в клипове и реклами. Имам една слабост и тя е, че харесвам красиви мъже. Затова на Филип определено не му беше трудно да ме спечели. Но освен всичко останало, той има много хубави качества. Много е свестен, добър, държи на достоинството и честта. Милена е по-амбициозната и практична половинка на Филип. В момента тя е асистент в български клон на Световна агенция за недвижими имоти. Поради финансовия колапс на Филип, сега на нея се пада честа да отговаря за месечните разноски. Да, по принцип това е проблем, че той не изкарва пари, че по-трудно се справя с тия неща, особено в момента е в някакъв труден период. Днес съм взет, утре съм свободен, ако решиш, звънни, тук живея в Слатина, звънни, имам и 12. Ако продаваш и черп, ако ми върви. Не обича да работи. Сестрата деца ми изкарва, че съм мързел, нали? Това правим, с продавам коли мотори. В днешно време няма толкова лесна работа, в която да ти идват парите от небето. Милена е жена в пълния смисъл на думата, което в днешно време е абсолютна рядкост, защото днешните жени са разлигавени и лигли, комерциални. И тъй като съм директен, за Милена ще кажа направо, че е жена на улицата, домакиня в къщата и мръсница в леглото. Началото на връзката между Филип и Милена е тривиално. Необичайното е, че тя прави първата крачка. Познавахме се бегло отпреди. Когато се засякохме една вечер в заведение, той не ме разпозна в началото. Казвал, здравей, помниш ли ме, аз съм Милена. И аз си казах ми, сори, маца, не те помна. Имах голям интерес отново да го видя, въпреки че не възнамерявах, че може да се получи каквото и да било с този човек. Само месец след това Филип предлага на Милена да заживеят заедно. Милена все още не е готова за тази стъпка, но решава да опитат и така до днес. Единственото, което Милена не може да приеме във Филип и отчаяно се опитва да промени, е неговият мързел. Определено не може да съм мързелив при положение, че тук минават стотици, да не кажа хиляди килограми. През
един мускул.